マックス・パナヨトフのチャンネルへようこそ。今日は TXT のロットについて話しましょう。Здравейте, колеги! Вие сте на канал Макс Панайотов. Преди да започна този видео, важно да отбележам, че това водица пак е дадена от мой хубав колега Дамян, за кое му много благодаря. Все още мой канал не е такъв голям и големи бренди, голями марки все още нямат интерес да дават водици на теста. И важно да отбележа, че всеки водици, които виждате в този ревю, е мое или дадени от моите колеги, защо много благодаря. Вие сте безстрашни хора. Тикт много интересно крести тази модела. SRAM. Добре, моя ръка е Тикт SRAM Unlimited Tuning UTR-67 SMR. Много букви. Тази модел е доста стара и вече не се продава, но това няма значение. Стари тикти ще леко бият и нови модели на нови спининги. SRAM, това е серия на водици, които ползват за аджинг. По принцип да ловна с сафрит, малки скумбрии и таки дребни неща. Серията Ice Cube е предназначена за лов на мебаро, като rock fishing. Не ми хареса серия Ice Cube, защото е много мека и мисля, че най-добра серия от Тикт, най-интересните водици, които е за наш вид риболов, за костури, за река, за всекъде и серия SRAM. Въдиците са много леки. Теглото на този модел е 67 грама, при дължина 2 метра и 3 см. Тестът на примамките е до 3,5 грама. Мисля, че може лесно да бъде претоварена, макар че в интернет има абсурдни истории за претоварвания до 10-12 грама. Не препоръчвам да правите това. Бланката на тази въдица е черна, лакирана, нещо, което вече никой не прави през 2024 година. Чувате ли ме? Ямага Бланкс. Но това са все шеги. Лакът на бланката не е присъда за нейната чувствителност. Дори при доста силен вятър лесно намерих здрава част от дъното, където имаше големи костури. Всички модели SRAM имат тънък и много бърз солид връх, 0,7 мм в този случай. Това осигурява комфортна работа и чувствителност в целия диапазон на теста. Рукоятката е много минималистична, но същевременно изключително удобна. Беше ми комфортно да ловя цял ден. Има много малки детайли на бланката и дръжката, които ми харесва да разглеждам. Всички модели Тикт имат титанови водачи. В нашата модела е титанови водачи с титанова крака са вложки SICK-S, които значи SICK тънки, Slim. И има малка прогресия по дебелина на водачи. Да, първ водач е много малък и мисля така, че даже ако сложите тук торзитни водач, не се вижда много голяма разлика на такова малко диаметър. Съединение е доста класическо, като шпигот и няма нищо интересно да ви кажа. Видях много таки спининги хора ползват за лов на пастерва, като RF fishing, особено с силиконе. Водица е много чувствителна, много добре работи с леки приманки. Тук има много интересно пиратско лого. Много приятно изненаден от този факт, че накрая, когато варих големи костури, взех пак финеза прототип. Тази е до 8 грама и е по-дълга. Изглежда се по-мощна, по принцип бланката е по-дебел. И взех на последния час на риболов, когато се раздвиждат големи костури и хвърлях с тази финеза. И бях много изненаден какво работят тези пръчки, защо контрола над риба беше същата контрол на риба. Хвърля с тази пръчка 33-34 санта костури, варяш, нямаш никакви проблеми. Като за мен тези тикти 3,5 грама работят просто уникално. Чувствах се по-уверен с нея, отколкото с конкурентите и като Evergreen или Xesta, които имат сходни характеристики при големи риби. Чувствителността е много висока. Ударите не са толкова резки като при Xesta, а по-скоро са с по-широк обхват. Четенето на дъното е много удобно, дори в условията на кални терени. Основни конкуренти на Тикт SRAM са Xesta Extra Tuned, Evergreen Poseidon, Ares Lester, Graphite Leader Corto, Tenryu Lunakia, Shimano Soare X-Tune, Legame X Armatura и други. И тук е най-големия проблем.
В този ценови диапазон има голям избор от наистина страхотни спининги. Всеки от тях е уникален по свой начин и е лесно да се загубиш в избора. Може би ще направим сравнение на въдици, за да изясним нещата, но всъщност тикт трябва да се избира със сърцето. Или ви харесва, или не. Това е като стил на обличане. Трябва да намерите своя. За кой е тикт срам? Първо, за тези хора, които имат пари. Второ, за тези хора, които вече имат опит и искат да преминат пак на ново ниво. Много ме питат хора, какво ще вземаш за костура, каква е пречка много добра. И първо, което имам в глава да говоря на хора, да, вземете тикт. Тази пречка има само един недостатък, че е малко стара. Ако става въпрос да даваш 1000 лева, винаги искаш да даваш за най-новите неща, за технологии, за най-хубавите водачи, за най-хубав карбон, за всичко даже, за най-хубав дизайн. И аз така. И ако питат, Макс, ще купуваш тази пречка в 2024 година, мисля, че не, защо искам нов тикт. Но, за съжаляване, новите водици и всички нови неща в света е като автомобили. Всички искат да негови товари, негови продукция стават като консумативи. И може би още тези стари пречки ще е така, като 2GZ GTI. Да ловите с японски водици, експериментирайте. Гледайте по малко реклама, купувайте тези неща, които ви хареса. С вас беше Макс, на всички мир на света. До нови срещи!